Здравейте! Този урок е на тема възвратно притежателни местоимения. Вече се запознахме с някои от най-използваните местоимения в българския език. Забелязахме, че не можем да завършим прегледа на личните местоимения, без да обърнем внимание и на възвратно личните местоимения. По същия начин стоят нещата и с притежателните местоимения. След като се запознахме с тях и особеностите, които имат, в този урок ще допълним знанията си с прегледа на възвратно притежателни местоимения. Тези местоимения служат за обозначаване на принадлежност, някакво притежание на самия вършител на действието. Както при възвратно личните местоимения, и тук се наблюдава възвръщаемост към този, който върши действието. Възвратните притежателни местоимения имат няколко пълни форми и една кратка. Пълните форми са свой, своя, свое, свои. Те се изменят по род и число и се съгласуват с съществителното, към което се отнасят. Също така могат и да се членуват. Своя или своят сандвич, своята мечта, своето желание, своите навици. От друга страна, кратката форма е само една. Тя е си. За нея е важно да запомним, че не се изменя по род и число и съответно се отнася до всички лица. Например, той обича кучето си. Аз се разхождам с семейството си. Те откриха телефоните си. Да видим и няколко изречения, в които са използвани пълни форми на възвратното притежателно местоимение. Мартина обича да сплита своята коса. Тодор разхожда своето куче в парка. Разказах своя сън на Ани. Това, което прави впечатление, е, че в тези примери местоимението стои винаги пред конкретния притежаван обект. Своята коса, своето куче, своя сън. Нека видим как изглеждат изреченията, ако използваме кратката възвратно притежателна форма. Мартина обича да сплита косата си. Тодор разхожда кучето си в парка. Разказах съня си на Ани. Виждаме, че за разлика от пълните форми, които стоят пред притежанието, кратката форма си се намира след притежавания обект. Макар да нямат много и разнообразни по вид форми, употребата на възвратните притежателни местоимения понякога може да доведе до затруднения. Допускат се някои основни грешки, които ще разгледаме, за да се научим да ги избягваме. Първата особеност и съответно възможност за допускане на грешка е свързана с пълните форми свой, своя, свои. Когато вършителят на действието е в трето лице и с него се цели да се изрази нещо, което му принадлежи, тогава задължително използваме споменатите пълни форми на възвратното местоимение. Ако в такъв случай използваме формите на притежателните местоимения негов, негова, неин, негово, негови, ще се получи двусмислица. Така, например, между изреченията Мартин изяде своя сандвич, Мартин изяде неговия сандвич, има съществена разлика. В първия случай става ясно, че сандвичът е притежаван обект на вършителя на действието Мартин и свой е възвратно притежателно местоимение. Във втория случай с неговия не става ясно за чий сандвич става дума. Затова, ако искаме да кажем, че сандвичът е на вършителя на действието, трябва да използваме възвратното местоимение своя. Същото се отнася за кратката форма си. Казваме Мартин изяде сандвича си, а не Мартин изяде сандвича му. Също така кратката форма си ни е изключително позната, защото вече сме я виждали в ролята на кратка форма на възвратното лично местоимение. Двете форми съвпадат,
което неминуемо може да доведе до сериозни затруднения в разпознаването им в дадени случаи. При такива ситуации на помощ отново ни идва преобразуването на кратката форма в пълна. Ако можем да заменим си с себе си, тогава става дума за възвратно лично местоимение. А ако можем да заменим си с своите и смисълът се запазва, тогава говорим за възвратно притежателно местоимение. Например, купих си баничка. Преобразуваме си в себе си и се получава купих на себе си баничка. Така структурирано изречението запазва своя смисъл, което значи, че си е възвратно лично местоимение. Нека видим съответно пример и за другия вариант. Те много се радват на успехите си. В случая можем да кажем и те много се радват на своите успехи, което означава, че си е възвратно притежателно местоимение. Така, с тези уточнения и няколко примера разгледахме възвратно притежателните местоимения. Важно е да запомним за какво служат. Изразяване на притежание на вършителя на действието и да умеем да разпознаваме формите им – пълните и кратката такава. С тези знания ще можем ясно и безпроблемно да се изразяваме с помощта на притежателните и възвратно притежателните местоимения. Ако ви харесва да учите с Академико, абонирайте се за канала и гледайте още видеоуроци!